този Васил нещо не му е окей тази вечер, човек. От нищото просто стои и почва да се смее, човек, разбираш ли? Ти нещо... Той... Има ли момент, когато да е окей? По принцип има. Но по принцип има, ама днеска не е. Ама днеска не е. Нещо против мен ли? Си пия детското сокче, Теди. Детското сокче какво? Не, Теди, имаше едно сокче на морковчета с Теди, мечка. Да. За една бройка шляга си го сипа в носа. Вкарах го! Вкарах го! Не! Браво, Фокс! Здравейте! Какво бе? Чакай как? От кога е така? Окей, чакай, не очаквах това. За сигурност. А, аз съм бал някакъв, а? Така, Линда Уилямс. Е, нашият гост с всички? Днес. Аз имам Мия Мефа. Абсолютно... не говоря аз с нея. Мале... Аз обичам. Чакай сега. Ще взема и това и давай. Да потегляме. На каква трудно се включи? Директно ми влизаме. Добър въпрос. Интермедиат трябва да е. Сигурно. Така. Айде. Давай, вот. Сега. Първо тока. О, чай, това не е ли тук тази къща? Аз съм объркал. Чакайте малко, че съм объркал фенерчето. Как го взех това? Какво стана бе, жени? То спищи, защото няма ток, брат. Ето бе, има ток. Не. Ей, Ванка! Ванка, ела за малко. Ванка, ела да видиш нещо. Къде си? В стаята. Чай, къде е? Какво? Метна нещо или? EMF, Ванка, не видя ли? Виж на компютъра! Чай да не би да метна нещо. На компютъра! То. А! Разбирам. Чай да не би да е тук. EMF-а! Тук ли си? EMF-а светна! EMF-а беше тройка, май. Ама къде е бил? Ама може да е тука. Are you here? Е, тука някъде. Are you here? Фокс, е тука, въгъла, виж, е там! До нова! Какво? Е там долу, виж! Яме тъй къде се! Какво правиш, бе? What the fuck? Мисли, че ето тука! Чакайте, затворете ме, аз ще си говоря с нея. How old are you? Супер е вода, ти само парика, ти... Спи, хора, гнава! Призрака не иска да си говори с мене! Да, защото си грозен. Спрява тока! Спрява тока! Искаш ли? Спрява тока! Къде се пуска тока? От гаража. А! Спрях ли ти тока? Така. Бях ли жестока? И лампата сама се загаси. А? А! Кой каза нещо? Кой каза нещо? Не бях аз. А... Тука. Телевизора? Чай. Радиото? Тука вътре. Ама аз ви казах, че е тука. Къде? Казах, че... Къде? Тука нещо бутна. Нещо хвърли. Стой, мръдни, искам да видя за гол сторбове. Леле, това ми скара къла, колко си грозен. Абе, виши ме вътре. А? Има. Петица. Излезте за малко. Викаш, че пипна нещо. Вътре няма гол сторбове, стойте. Да, пипна. Пипна е това. Не светете. Къде отвори? Не знам. Май спря тук. Не е спряло май. Стойте. Отвори врата, отивам за фингърпринтовете. Ама тя не иска да си говори с мене. Еми Фокс не иска. Но... Еми... Ама тя на всички не отговаря. Не иска да си говорят с мене, да. Да. Ама виж, Васе може на теб да ти вържа, давай. Книга оставихте ли? Не. Елате да оставим. Колко ни е това? Аз имам кръд. Санити... Говори си с нея. Имаме говори санити, си малко добре. С нея. Аз сега ще ви открия, вие не се притеснявайте. Гледайте сега. Ще правя видео, бър. Така. Гледам за отпечатъци.
Между другото, това включва и изключва телевизора през 5 секунди. Да, аре, бе. Затворете вратите наоколо. А, как се въртеш камерата? Не помня. Искаш да ти покажа нещо. Как се въртеш камерата? С Q мисля, че. Не. Ох, майко. Е. С F. Мале, на тук е много страшно. Мале! Тази врата. Какво беше това? Някъде отвори! Аз се чува кой ключ е. О, о, о! Тук има фингърпринт, бе! Къде бе? Тарди! Къде бе? Тук бе! Аз ти казах, че това го е пипала! Къде? А! Ама тя го е пипала го е! Добре, Фокс! Разбрахме, че го е пипала! Така! Фингърпринтове. А, ти не си добре. Ама че, ние да ме разбрахме всичко. Как сме разбрали всичко? Милинг, милинг. Чакай. Обаче, вижте сега. Сега трябва да им да намерим специално. Ама как сме разбрали всичко? Фингърпринт и МФ5. Тя написана книгата. А, написа ли? Добре. Да. Тя да влизаме вътре. Ей сега. Ай. Коста не сме намерили. Нека е пипна врата. Коста не сме намерили. Аз се намерих, я взех, я снимах и всичко. А, добре, добре, браво, добър Фокс. А, специални айтеми намерихме ли? А, уди, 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 уди. Аааа! Намерихме от скъпото. Ама, я по-добре тука да говорим. Я по-добре тука да говорим. Чакай. По-добре долу. Мазята, както по принцип. По-добре на вратата. Не. Тя се спалва до вратата. Давай. Давай, вярвам. Питай я на колко е, да знаем. Дали си заслужава. Хао, дарил. А? Колко? На колко е? Where are you? Where are you? На 26 е. Bedroom. А, бо... Бо... Boys room. Boy bedroom. Да. А, на колко каза, че е? 26. Ехе, тъмън ми е. Are you alone? Не ли малко по-старичка? Не, 3 години. Трима са. Не, това с той изходя. Това се чупи? Не знам. Снимах. What? А, май. Що се скри тук е мишок? А, махни ме! Чакай, чакай, чакай! А, да, идва! Ай, да разбрахме! Тихо! Тук съм! О, да ма! Не му оставите само, е! О, ти си от тия там, тя ще бие! Няма да ми пласка мене! Теб ще пласка! Тя да пласка, а не ме! Ами, не оставяйте се, на това. Тъс угаси тока. Он пата сама се загаси. Айя! Си. Я ме тъй куда са! То, какво правиш, бе? Аз нямам топките. Манка, я провери. Не, нямам топките, брат. Само аз я чувам, че още се уригва. Така, бе? Въгълчето? Въгълчето? Аби, не знам, вие не я ли чувате? Не. Или това е вятъра? Масиле, ти си ненормален. А, е, това май е вятъра, бе. Това е вятъра, бе. Ало, защо бъл, вятъра точка, се уригва? Не знам, питай го. Давайте, мечка страх, банката не. Мечка страх, аз на страх, давай. Да. Само така. Беги! Да, избягам от тумала. Да. И сега! Тъс врата сама се затвори за клиента. Нека им. За финала! Не сме направили нищо. Трябва ни си. Само че не работи така. Сол, че ние не сме взели... Ай, йоме, Сол. Ghost Event. Ние нищо не сме направили, бе. Абе, ние сме някакви безполезни. Имаме ли motion сензор? Това ли е motion сензор? Имай, нямаме. Нямаме. Е, това трябва да е. А, също саунд сензор ли е? Не знам, е, е това долу трябва, е това трябва да е долу. Е това, взех го. Давай да върнем. Абе, що не казахте, че имаме мисии? Абе, запалил, не. Той преба едното. Ванката тръгна да опушва. Кой? Фу? Без да си искам, брато, нищо ще има друго. Трябва да я... Може ли да я снимаме за късмет? Фото се сика. И това е, чай да взема смучи стикове и аз.
Не, чакай да взема ясно му частикове. Така, не, как се казваше? Владимир и Пуя. Абе, защо пак го запали, бе? Линда Джонсон, хелло. Как кажете се? Виж го ванката на нормалника, той ги хаби. Виждам го. Камон. Ванка, ти си безполезен. Аз просто искам да и направя някоя друга снимка. Виж как се прави. Ето го бе, виж, това е кучето. Джони Браво се казва. Томас Уилсон. Е, що му фърли кучето, бе? Абе, какво му е паролата, бе? Е, казах ти. А това му е котката. Къде, бе? Котарака в чизми, къде? Ето я. Мрррррррррр. А, изяда кръста! Изяда кръста! Ей! И пусна радио. А, ето го! Motion сензора да работи. Движи се! Приятелко, тук ли си? Кое се движи, бе, брат? Ай, ай, ай! Някой ми отвори врата. Ама айде влезте, да скариди и махни тут... Фок, се умря! Не! Иска си фенера, бе! Ау, Фокс! Да, да. Пръс ми отвори вратата на гардероба и не му уби! Аз бях вътре в стаята й! Аз бях вътре във фъкената и стая като спона! Аз я смъчнах, по принцип! Бях у гардероба. Ооо! Вратата нищо не ми направи! Банка, май те харесала! Аз като ти кам, че е страх повече. Чакай! Имахме камери или имахме само една камера? Have a member of your team! Ей! Това първото не сме го минали. Това не е Ghost Event, това е духа как спомва. Е, Ghost Event не беше ли включването на телевизора? Ванка не да кажеш. Ами аз няма какво да кажа, Фокса включваш телевизора с едно дистанционно. Да, да, аз. Фокса си играеш дистанционното, брат, и... Имаш ли? Няма пари! Няма пари! Къде е? Смъджах я. Не врих. Аз не врих. Тя май уби ванката. Е, късмет да бъде. За здраве. Тя се деспална. Не чува ли? Няко настане, брато, идвай ти при мене. А, ние сме го направили, бе. А, браво, супер. Ама нямаме снимка на духа. Е, нямам смъч стикове. Ще ме хубаво, ако имаме. Еми, Фокс, отивай се събиваме. Аз? Да, бе. Милинг, арешко. Ако искаш Миленка. Yes. Да, ако може. Добре, това бяха... 160 долара. Да. Добре, аз предавам да отиеме в един... Аре, един фармхаус. Внимавай търкостта само. Аре. Така, какво пишеш, бе? Сандра, чек съм. Как се казва? Смъч стикове, снимка и... Това да не е сестрата на Майкъл Джаксон. Евент. Как се казва? Сандра Джаксон. Сандра Джаксон, дайте ми да се говоря с нея. Аз ще си говоря с нея. Не, аз ще си говоря с нея. На кого отговаря? Не, аз ще си говоря с нея. Дай ще сложа камера на главата. Дайте да я намерим по-бързо, че... Добре. Ох, давай. Майко. Айде, да, ще набаш, че е в кухнята. Да, да. Добре. Чакайте малко, приятели. Значи... Търсете на различни места. Окей. Okay. Лампи нямаме. Е, ток. Спрях ли ти тока, бях ли жесто? Пусни ето това паря, тъй. Некото ли бе? И от модерните лампи ли имаш тук? Спалня, леле, какви гадни снимки. То с пак и той в спалнята по баби си пада. Чи да? Васе по баби ли си падаш? Е, тя не е баба, тя е млада. Виж сега, Васето си пада по бабичи. А бабичи, знаете ли какво си падат? По стълбите. Добре. Окей. Радувам. Ехо. О, единично легло. Майко мила. Това е много голямо. Това е гигантско направо. Я, какво трябва да направи? Чакай, ще се разбиваме всеки, защото една карта. Окей. Не говори от... Чакай. Вие сте. Аз искам. По една карта и хвърлят. Така, как се отваря? На ляво копче. Дясно. И какво ти намери луната? Да. Е,
А, що не ми дава да върта? Дясно копче е. А! Взимаш дясно копче. Я? Уууу! Какво ти даде на тебе? Да фул! О! Я, добре, окей. Някакъв дец се е вързал за дърво. Аз виждам... Смърт! Смърт! Хилп! Педерас, затворихте вас нея. Тъп, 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 тъп. Ай, той умре! Той умря! Аз дори не я видях! Мене ми даде смъртта! Ванка, съжалявам! Ама смъртта те сполетя, както... Леле, изяде му ръката, а не! Ох, майко! Добре, да хвърлим още една карта? Кво това ще е руската рулетка на картите? Давай, ти си! Добре... ма чакай! тия карти... Да? Колко пъти? Нямам представя какво правят! Да, дебил! Не знам! Леле! О, какво? What? Падна ми се дявола. Ето, ето, what? стига. Какво е Double Fortune? Не знам, но стига. Някъде колелото тук се спалва. На късмета? Да, ай влизай. Трябва да я намерим. Ама... Как ще намерим не човек, че един човек по-малко е? Оставя мой. О, здрасти, Ванчо! Ама той Фокс още стига! Will Fortune, окей. Бавно развива се. Will Fortune. Саш, умре. Добре, бе! Какво трябва прави тука? Не разбирам. Спри ме и хвърляш бутилки, не знам какво става. Още им Will Fortune. Това бяха всичките карти. Ама... А Ванка ти е карти какво правят? Ми, едното май може да ти напълни саниците, другото да ти махне санито, имаш нещо, което направо те убива. Еми! А това що се скри, тя не гони? Не знам. Що си такава жена, бе? Малки аклю. Ти хвърли го два пъти, ако е тук. Хвърли, хвърли, хвърли му, хвърли му. Добре. О, един. Да, значи е тук. Добре. Нека седи да умре. Хвърли го още веднъж, когато се махне. Не го хвърля. Искай сега да ми го хвърля. Аз какво, изчакай да се спауни, тогава ще го хвърлиш. Изчакай. Е, той се усети май. Усети се, Ванка. Виж какъв е гламов. Той ми че стърна. Аз ти потеглям. Добре, това беше хубаво място. Дори не видях призрака, но мисля, че беше много хубав ден. Пак тишината. Чао на всички вас. Ей, как ти заряза. Ние ще го чакаме, ще го чакаме да се върне. По-добре. Така ми харесва. Господин Фок, защо ме заключи? Чакай! А защо сме... Имали сме застраховка? Върнаха ми парите. И на мене. 70 долара ми дадоха. На мен е 200. Абе, Фокс, ти си бил голяма жена. Аз? По да направя, да изкурча едно в едно ли?